Здравейте, аз съм Шаро Хикс и както виждате днес сме в Hypixel и ще играваме Build Battle. Така, започваме с първата игра, да видим какво трябва да построим. Това е Fish in a Bowl. Добре. Просто ужас. Момент са, трябва да помисля. Как да го направим това чудо? В някакъв аквариум... Знаете ли какво? Аз не знам обаче как ще го запълна така. Значи... Ще го направя квадратен! Момент, музиката май е твърде силна. Аз се бавя твърде много с избиране на простоти, докато реша какво да направя. Само не знам как ще запълним всичкото с вода. Това ми е проблема на мене. Аз айде ще направя рибката, обаче... Как ще направим пък водата? Той рибката много хубаво няма да я направя, да я... Това е друг проблем. А, за водата сетих се как ще направим. Добре, 4 минути остават. Мисля, че времето ще ми е достатъчно. Имаме проблем, защото аз правя всичко на ръка. Мисля, че има някакъв начин да се издигат направо готови стени. Но аз не го знам така. Дайте да се вземе с рибката, която нека бъде от вълна. Ето така вълна ще направим. Така. Това ще бъде опашчицата. Ето това. Надявам се да не изглежда твърде дебилно. Опа. Наричаме и такава, нека бъде опашчицата. След това обаче ето така, след това така, така... ще бъде 2D. За жалост. Така нагоре. Представям просто една обикновена рибка. Да бъде кул рибка. Ето така. И така. И тук да праснем просто едно очо. което ще бъде от черна вълничка. Ето така. Момент. Нека и направим по-голяма опашка. Не, всъщност по-голяма опашка ще бъде фейл. Ето така, нека бъде просто, защото малко нетъгаво го направихме. Две минути имам да направя аквариума сега. Трябва да бъде по-висок от рибката, което е малък проблем. Пълна газ. Че имам чувство, че няма да наводня целият аквариум, който ще стане голям проблем, защото ще изглежда много грозно. Така, ще да кажа, наводняваме. Имаме 2 минути. Мислях да добавя някакви водорасли, ама мисля, че няма да успеем да добавим, защото... Както гледам първо... Няма да има време. Можех да направя много малки рибки, но предпочитам да направя една по-голяма. Да се отличава. Не знам защо избрах точно оранжева риба. Ако не стандартен цвят, ама... Скоро това е силно златна рибка. Една минута имам. Сега трябва да насилам и водата, което ще бъде биг проблем. Няма да бъде кой знае колко голям проблем, но пак е проблем. Мислях да наслагам нещо отстрани, обаче май няма да ми стигне времето. Така, водата сега. Мале, имаме 3 секунди и стана без фейл ever. Мале, дали аквариумът ми ще бъде спукан? Не! Добре, успяхме да го запълниме. Сега само чакаме водата да се махне и... Да.
Това е нашият аквариум. Вътре има рибка, която не се вижда кой знае колко хубаво. Но пак се вижда, че е аквариум. Сипката. Така. Тоест успя да го направи, но вътре аз рибки не виждам, за това давам просто окей, защото това е направил поне. Тук имаме готино нещо в кръгче, лад. Успял го е да го направи, гуд му давам. Така, тук виждаме водорасли, рибки. Гуд му давам. Мисля, че някой ще е направил по-готино, затова не си давам епика или легендарито. Това е окей, понеже има аквариумче. Не точно аквариумче, избързах с окей. Той е кул, само че рибките не са построени, затова ще му дам епик само. Легендари няма да давам на това. Това е моето. Дайте каквото искате. Не епик според мен, но вътре рибката се вижда. Мисля, че изглежда кул. Пичът малко е попрекалил с водата, затова ще дам окей само. Като вътре рибката е твърда, тя ще умре в такова малко пространство. Тук също пространството е малко, но пак ще дам гуд. Така, мисля, че онова там спечели, дето дароха епика. Това е кул, ще му дам легендари на това. Просто ми харесва. С епите ще дам гуд само. Казах на онова защо дарох епик, защото рибата не беше направена от нещо, а беше истинска риба, което е тия Guardian или как там точно се водят. На това отново ще дам гуд. Изглежда страхотно, може и епик да дам, но това е пук, няма какво да се лъжеме. Аз някъде мога да се класирам така, по мое мнение, някъде към деветото място. What? Това е гуд, наистина. И... Не. Защо всички скачате долу? Като че ли ще видите нещо интересно? Legendary тип, ебавам се. Десето място, доволно. И започваме с втората игра, да видим каква ще бъде следващата дебилна тема. Аз с моят брутален аквариум. Така леко плескахме нещата. Hype Train. OMFGD. Добре, как да направя такова нещо? Аз изобщо нямам идея как да направя влак. Ама... Честно да ви кажа, ще се опитам. Значи, ще направя релсите от ето такова нещо. Момент. Къде е това? Къде е онова, бе? О, боже. Стоун. Ето такова ще направя релсите. Защото това ми издържа най-отдатно, защото иначе няма как да наредя някакви готини релси. Опа. Това ще бъдат моите релси. Ами единствено се чудя сега колко пък да го направя широко. Или да го направя само върху една релсичка. Дайте ще го направим с двето така. Мисля, че това е достатъчно. За първ път правя влак. Така че не ми се смейте много, ако направя някакъв недъгъв влак или нещо подобно. Така, за гуми ще използвам кафяво. Кафява вълна, ще го направя вълнен или да не го правя вълнен. Ай ще го направим от дърво. Така, дърво. Ей такова. Само не знам гумите колко да му ги направя големи, да речем ето такива некъде. То не са гумите, но аз ще ги правя като гуми. Надявам се да се получи добре, пък ще видим така. Как да го направим сега, бе? С какво? Нека бъде... Щях да кажа син, но... Айде, нека бъде син. Ще бъде от такова много, какво да се прави. Тук изобщо... О, боже, аз нямам никаква идея как да направя това. Това ще бъде... Така. Може би най-грозното нещо, което някога сте виждали. Така. През колко са? През две.
Сега някой ще направи някакъв епик влак, но на мен като ми е за първи път, аз нямам как да направя някакъв супер готин, така че жалко. И това ще бъде моят влак. Боже. Така, тъкно ми стигнаха и така. Може би ако го бях направил по-широк, аз не се съобразих. Ако го бях направил по-широк, може да ми стане много кул влак, ама... никак не се съобразих с това. Моя грешка в случая. Поне че се опитам сега да му направя яки гуми. Айран. Така. Поне за гумите така да гласуват нещо. Гуми е, то не е гуми, ама се тая. Опа, защо бе? Ама защо го пише хайп? Няма идея. Това обаче ще го промена. Няма да бъде с такова. Има си оградки. За тая работа. Даже и такава въздуха нека бъдат. Да изглежда по-реално. Еми... забрахме едно много важно нещо, бе. Куминчето. Което може да шибнеме, да речеме... Ами, ето така. И назад да намериме... Уеб, кабел уеб, ето го. Така. Аз не мога да правя кой знае колко хубави пушети някакви. Но да се надявам, че ще стане добре. Знам, че нататък започва да се разширява. Така, като се разпръсне димът, но... Не знам. Мисля, че стана горе-долу добре. Една снимчица така. Да направим даже... Е, така ще бъде по-добре по-близо. Айте, не, добре. Няма да ми стигне време. Еми, така ще го оставяме. Сори, ама... Това успях да измисля. Да. Супер пул. То се измисли още по-хубаво нещо. Моят е втори. Боже, давайте, гласувайте с... Нещо много хубаво, защото... Абе, ние сме много малко хора, бе. То повечето са напуснали 1, 2, 3, 4, 5. О, боже. What? Ама защо това ти е отзад? Ще дам окей за това. Надявам се да са гласували с високи оценки на моето, защото... Аз не мислих, че моето е грозно! Брат, ти е баваш ли се? Ти е баваш ли се? Аз не мислих, че моето е грозно! Единственото този пич може да е пред мен. Ще дам окей за това обаче, защото... нищо не е направил. Трето място, еми, трето. Аз ви казвам, че този може би ще спечели. Така. И хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви хареса. Лайк и така, харесате този клип, последвайте при коментар и се абонирайте за моят канал, за да не мислите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!